съвети и трикове. Започвам с най-така бързите неща, които винаги могат да ни дадат някаква полза при пътуването и ще вляза и вече по-детайлно при различните видове транспорт и от тук нататък със самия сън какво да правите в деня на пътуването и по време на почивката. Като начало няма как да започнем да говорим за пътуване, без да спомена приготвянето на багажа. Аз даже съм направила един чек-лист, който е просто така като плюс за вас. Нищо, кой знае какво, разбира се, всяка една от вас и знае какво специфично взима за детето, но е друго да имате систематизирана информация, какво трябва да се вземе, за да не изпускате нещо. Ще ви го добавя вече, когато е готов и записа, като PDF. За начало приготвяме багажа. Хубаво да си разделите нещата на категории, за да са ви по-лесни за намиране. Дори в отделни органайзери, ако го правите, ще е още по-лесно и подредено. И е хубаво по категории, за да не забравите нещо. Просто няма да ми стигнат пръстите на ръката, ако кажа всеки път какво съм забравила и винаги по законите на Мърфи всичко, което забравяме е точно нещо, което ми трябва обикновено. Хубаво е винаги в отделна раница да си имате памперси, биверони задължително поне няколко, ако детето особено е пристрастено към тях. Особено при пътуване най-често се предразполага да се падне, когато не е стерилизирана бивероната, да няма къде да я измиете и така нататък, въпреки че е хубаво и винаги да имате термос с гореща вода. Дори детето ви да не е на адаптирано мляко, особено ако ползва залагалка и знаете, че няма да имате достъп до заведение или нещо такова. Мокри кърпички, разбира се, всичко, което е важно при смяна на памперси, да си го имате и под ръка. Когато пътувате с самолет, е много важно да имате някои чифта дрехи, лекарства, туалетни принадлежности. Това най-вероятно си го знаете за хора, които са пътували с самолет, но винаги е хубаво да ги имате и в ръчния багаж. Всичко, което за едно денонощие може да ви трябва свързано за бебето от първа необходимост, е хубаво да го имате в ръчния багаж, защото много често, особено ако пътуваме по-надалеч, сменят се много летища, има чекиране на куфари и може някъде да има загуба на куфарите или да се забавят съответно. Винаги е хубаво да имате, освен паспорта, да имате и копия на сертификата за раждане на бебето. Дори когато се преминава граница, било то тук до Гърция. Да, реално основно ви трябва паспорта, но не е изключено понякога да ви поискате и сертификат на раждане на бебето. И съответно, особено ако един родител го няма в самолета или в колата, все пак понякога ги искат. При пътуване